Pitbull Energy Drink. Разкъсай оковите. Бъди различен. Ивелина Христова, доказан феномен, очаква вашите въпроси. Изпрати СМС на 18 1801 с текст Иве 01, твоите имена, години и въпрос. Пример: Иве 01, Вяра Ангелова, 25, ще имам ли скоро? Попитай Ивелина Христова за въпроси, които те вълнуват с СМС на 18 1801 и ще получиш правилната насока чрез нейния отговор. Тя е готова да помага. Близо до звездите с Planeta.tv. Актуални и достоверни новини за музикалния живот в България. Фотогалерия на звездите на Пайнер. Телевизионната програма на каналите с марката Планета. Planeta.tv. Вашият информационен портал за българска музика.